Авеню. Зеги! Лунното момиче и дяволския динозавър. Лабораторията на лунното момиче. Крадеш от любимите ни музиканти в метрото? Няма как! Ето съвет! Имайте сейф другия път! Сега, ако ме извините, с приятелите ми отлитаме! Някой трябва да се намеси. Чух, че лунното момиче има нощно виждане. Лунела. Научен журнал. Ехолокиране. Без звук, без звук. И ето прилепите прелитат. Използват звукови отражения. Следят вълните от звук, когато се върнате. И виждат своя път и даже храна. Пътуват прилепите в нощта. Те виждат даже когато е пълна тъма. Издавайки звуки, чувайки го пак, много лесно справят се, дори без светлина. Този прилеп тръгнал е да го хванем, да. Ето вече е там, в капана влиза сам. Аз имам чудна идея и ще успея. Ще изземем силата да еволюира. Работени е пяна, ехото не е върха. Динозавърски реп, нека те чуя. И пяната ще погълне всеки звук. Защото като гъба е тя, абсорбира тя шума. Щом не чува вече този прилеп сега, много бързо ще изгуби, ще го хванем, да. Лунното момиче и дяволския динозавър отново ни спасиха. Супергеройска музика, por favor. Тези месеци три за вакансия лятна, с учебните дни ще се смеят. Но и тази година за нас е загадка, какво да направим през нея. Защо не? Да полетим фараон, да надвием на кула, да качим върха. Да видим и нещо, което го няма. Да хъпем маймуна във вана. От как се кара сърф, до нанофизика, Франкенщайн взели ума. Ето го! С редки видове, боя за градове, се страни съвсем полудяла. Финиас! Възможности стана ясно, не липсват уроци, чак есента. Хайде, Пери! Не няма скука с Финиас и Фърб, когато те са с нас. Не няма скука с Финиас и Фърб, когато те са с нас. Финиас и Фърб. Мамо, Финиас и Фърб влязоха в надписите. Предисторията. Права си, Стейси, океанът щеше да е много по-дълбок без всички гъби. Какъв е този шум? Ужасно е дразне!